На церемонията бяха отличени екипът на телевизия ТВН и още 6 русенски медии. По този начин административният съд благодари за доброто партньорство и съвместната работа в полза на гражданите. Също така през последните години е фокусирано вниманието на обществото върху добрите практики в институцията и актуалните съдебни производства, които са свързани с важни транспортни, градоустройствени и екологични проекти и местни избори. Събитието беше организирано по повод 24 май, Ден на българската просвета и култура и на славянската писменост и на 10-годишнината на съда. Призовете бяха връчени от съдиите Диан Василев, председател на съда, и Елга Цонева, която беше административен ръководител 10 години.